Българите държат в банки общо над 55 милиарда лева. Повечето от спестяванията им не надвишават 5000 лева, но все пак новината за новите законови поправки заради приемането на еврото предизвика известни притеснения. Основателни ли са те и трябва ли да променим валутата, в която държим парите си в трезор? Със съвети по темата сме поканали банкера Левон Хампарцумян. Добро утро! Добро утро! Добре дошъл! Знаете, дебата все още е активен, въпреки така застраховките и гаранциите, които направиха управляващите след приетите законодателни промени. Трябва да има контрол на входа. Няма как това да се случи без решение на българските власти. Не можем да променим този съществуващ курс, но все пак, вие как оправдавате или как приемате този скептицизъм на българите към еврото и въобще към този процес, който уж сякаш изглеждаше логичен? Не, аз мисля, че това са някакви градски легенди, които си живеят някакъв собствен живот между хората. Слухове, легенди, каквото искате. Но слуховете и легендите по отношение на банките, знаете ли? Видях няколко експерти, които имаха активно участие, когато лева беше 3000 лева беше 1 долар и инфлацията беше 100%. Така че имаше също хора, които на времето се съпротивляха срещу валутния борд. Пък после, като дойде кризата 2008-2009 година, това беше една от котвите, които ни задържа да минем относително добре през кризата. По същия начин сега еврото, ама не еврото. Ако някой си обърне парите в евро, никой няма да го спре, нищо няма да се случи, защото Централната банка има достатъчно резерви, може да посрещне това. Тоест няма по някакъв начин да блокира системата. Но ще загуби малко пари, защото после като му трябват левове да харчи, преди да сме приели еврото като средство за обращение, пак ще загуби малко пари. И всъщност правилото е, ако печелиш левове и харчиш левове, по-добре си ги държи в левове, защото там курс е твърд и така нататък. Разбира се, за хора, които търгуват с евро или пътуват много и така нататък, там част от тая валута, разбира се, може да бъде и в евро, но това е, защото те ще имат нужда от нея. А нещо средно? Спестявания в долари, например. Не. Това пък означава да поемете валутния риск. Защото минава долар много през срещу евро. Това е съвсем. Това е за големите момчета и те го играят, а понякога падат по очи. Ясно. Може ли да ни разтълкувате вие това, как влизайки и ставайки част от еврозоната, което е един процес, може да се проточи повече от 2 години. 2 години е минимума, някои прогнозират 4 или 5. Как ставайки част от еврозоната, банковата стабилност, така едва ли не, става реалност за нас? Ще има ли по-сериозно наблюдение Европейската централна банка? Няма нужда да ходите много далече. Вижте Гърция, вижте Кипър. По някаква причина, леко пообъркани икономики от предишната криза и така нататък. Независимо от всички спорове, които имаха с Германия и с така нататък, в крайна сметка присъствието им в еврозоната беше съществен фактор за измъкването им от тази криза. Въпреки, че има хора, които ще кажат, че те са влезли в тази криза заради еврото. Ама не е така. Въпросът е обаче, че това не е панацея. Влизайки в еврозоната, банките са супер стабилни, няма да изгърмят банки. Не е универсална застраховка, но дава още една сигурност, че сме привързани към една икономическа зона, с която ние все едно търгуваме, все едно пътуваме, все едно децата учат там. А някакви други хора ходят да берат ягоди, все по-малко, разбира се. И все по-малко ще става, особено във Великобритания. В Великобритания не се знае. Но искам да кажа, ние сме част от това икономическо пространство. И по-хубаво да бъдем част и от финансово и политическо, да бъдем по-близо до взимането на важни решения за еврозоната. Въпросът е да взимаме заедно и координирано тези важни решения, не те да се определят от те няма как да се определят, външни институции, като например това какво да бъде съотношението. А то съотношението ние сме си го определили преди. Това се е едно да спориме къде е нулата на координатната система. То е определено от 20 няколко години. Правителството е декларирало, че и последователни правителства и отговорни хора са декларирали, че ще влеземе с този курс в еврото. И това е при балтийските държави го направили. Да, ама вижте, вие казвате правителства. Сега това правителство го е разписало така, ама това нещо може да се случи, казваме се, 4-5 години. Но тогава със сигурност ще има ново правителство. Може би в друг състав, не знаем, не може да прогнозираме. Така, и какво ще Могат да се отметат или могат да кажат да поискат нещо друго.
Толкова лесно ли е? Те трябва да минат през парламент, освен това трябва да имат аргументи да го направят, а да ви кажа честно, те, ако имат рационалните аргументи да го направят, това ще бъде проявление на някакъв набор от проблеми, пред които курса Евролев ще ни се струва като детска игра. Я вижте сега една провокация. Тя идва от икономисти от Българска академия на науките. Няма да ги слагаме тях кавички, защото там може би хората разбират и се занимават така с това. Дали до момента това, че сме вързани лева и еврото са вързани, означава, че българския лев може да е загубил и той е подценен. Казвам го, ако е имал плаващ курс, понякога българския лев е можел, в смисъл, с повече левове да купуваме. Разбирате логиката. Знаете ли, българския лев, бъдейки привързан към еврото, вие усещате ли някакви ефекти, когато еврото поевтине или поскъпне спрямо долара? Не, разбира се, че никакви. Еми, не, когато... Може би не чухте. Mm-hmm. Съжалявам, че аз трябва да питам. Усещате ли някакви ефекти, като граждани, като потребители, като както искате? Когато еврото поскъпне или поевтине спрямо долара, защото има такива периоди съвсем скоро. Вие някакъв ефект усещате? Аз мисля, че не. Да, а защо мислите, че някакви хора решили, че лева подценен пък, наценен пък? Защото, да ви кажа честно, когато еврото поевтине, би трябвало български експорт изведнъж да отиде в небето. Ама той не отива в небето, защото ние не произвеждаме Шкоди, БМВ-та, Мерцедеси и някакви неща, за които световните пазари реагират. Така че приемаме, че еврото и лева са привързани и това е една котва, която държи българската икономика в някаква матрица, относително стабилно. То това са и критиките, че именно пък това ограничение, тази матрица, добре, не позволява нещо по-различно. Добре, нека да го погледнем другояче. Кои са тези 5 човека, които петък ще определят курса лев-евро и ние ще им вярваме? Не говорим за 5 човека безпристрастни, може би говорим за някаква система, която в крайна каква сметка... Система? Каква система? Европейска централна банка, например. На Евросет. Тя си е във Франкфурт. Аз ви говоря за нещо, което ще бъде примерно, да кажем... Не може да кажете, че съществува само единствено системата на валутния борд. Сигурно има по света други системи. Не, искам да кажа. Имахме един период, в който едни 5 човека, петък, знаеха какъв ще е курса в понеделник и едни други хора също знаеха. И се възползваха от това. Това искам да кажа. Въпросът е дали да се готвим и дали примерно това, че лева и еврото са вързани, ние искаме да бъдат вързани и дали приемането пък на съответно на европейската валута, която е валидна за еврозоната. Валутата е само измерител на нашия икономически успех. Това, за което трябва да се готвиме, ако стане реформи в економиката, повишаване на образованието, привличане на инвестиции, създаване на комфортна среда на бизнес и тогава последната ни грижа ще бъде дали в джоба ни има евро или левове. Говорим за бизнеса, говорим за национални политики, но обикновените хора, които държат тези свои 5000 в банка, разбирате, общо 55 милиарда. Те си ги държат, в крайна сметка няма паника. Само няма как да не се притесняват. И няма как да не се притесняват, ако банките са нестабилни, всичко е наред и 2023 година приемем еврото. Няма как тези хора да не се притесняват, че ще обеднеят. Рязко, наполовина. Притесняват се. Няма да обеднеят, защото по принцип, вижте, дори днеска, заради 20 и няколко години история на твърдия курс, първо марката, след това еврото, един куп инвестиционни стоки от типа на жилища, коли, са в цени в евро, ако забелязвате. Mm-hmm. Преди беха в долари, сега после... Да, така е. Примерно имотите се търгуват по този начин. Тоест тези неща, които са сериозни харчове. По някакъв начин, ако щете културно, ако щете исторически, все едно хората слагат цените в евро. Колкото до магазина, например. Да, а пък иначе, когато става дума за някакви потребителски стоки, ако цената им е по-висока, отколкото хората са готови да платят за нея, примерно отиват в Одрин, отиват в Ниш, отиват в Солун, или отиват в Перник, примерно, или все едно. Ако те не се самобалансират, аз съм далеч от мисълта, че чистия пазар е панаце и всичко решава, но има комбинация от пазарни сили и регулации и регулатори, които балансират нещата. Наречете го, ако щете, пак градски мит или легенда, но хората знаете какво смятат. Това е
една част от хората, които разбира се сигурно не са чели и ред по темата, но когато въведем еврото, всичко в лева става в евро. И нали хората си казват, да, ще ни бъде двойно по-скъпо. Знаете, че има такова мислене и знаете, че очевидно трябва да се говори още по темата, за да се избие от главите. Няма да стане двойно по-скъпо, но... Но дори да стане пазара, ще отхвърли... Има един напълно естествен процес, в който доста неща поскъпват. И когато ние искаме по-високи заплати, по-високи пенсии, по-голяма икономика и така нататък, това върви с един естествен процес. Но това е процес и на договаряне, който искаме да бъдем на средните или около за средните европейски. За това говорим, но това няма да е защото сме въвели еврото, а защото просто нещата се развиват. Господин Хампорцумян, имаме ли потенциал до 2023 година, отново казвам, когато оптимистичният вариант за пълно приемане на еврото като валута, в крайна сметка да сме достигнали до този икономически подем и възход, да сме изравнили стандарта, начинът на живот с останалите вътрешноевропейски... Разбира се, че не. И казвайки разбира се, че не, ако искате да приличаме след две години на Германия, дори и на Чехия, няма. Защото имаме различни истории, различни икономики. Но България от 2013 година, значи 7 година, расте. И този растеж е това, което вие виждате около себе си, върху собствените си доходи, върху собствения си стил на потребление, върху тези 300-400 хиляди души, които се нареждат на КПП-тата по време на големи празници, да отидат да... В южна посока. В южна или не знам там каква, и западна и така. От тази гледна точка, когато българската икономика расте при тези условия, расте по този начин. И би могло да бъде по-бързо, ако се предприемат някои реформи. Би могло да си осигуриме в бъдеще растежа, като сложиме достатъчно усилия в повишаване на образователното ниво на децата и така нататък, за да осигурим устойчивост на тази икономика и на този растеж. И това са много по-важни неща от това какви хартийки ще имаме в джоба. А това, че българите продължават да държат парите си в банка, независимо, че нищо ни носи, за кого работи? Банките очевидно нямат нищо против, ама не могат ли тези пари, циркулирайки в икономиката, извинявам се за лъжкото ми разсъждение, да носят повече ползи? И когато те са в... Могат, обаче трябва да има търсене на тези пари. В момента около 70% от депозитите, това е съотношението кредит-депозит, са раздадени като кредити за потребление и на корпоративно ниво, нали, на фирмите. Преди предишната криза бехме стигнали до към 130%. Т.е. 30% имаше пари привлечени от някъде другаде. Консервативното съотношение се смята, че 100%. Тоест има на къде, но трябва икономиката да расте по-бързо, да има търсене на тези пари или за потребление, или най-добре комбинация потребление и корпоративен кредит. Определени реформи, по-добър туризъм, една по-хубава реколта, някой друг голям завод, който би дал работа на още 400 фирми около него и на доста българи, това биха били фактори, които да ускорят повишаването на жизнения стандарт и растежа на икономиката. Да не останат сирота.